Качамак, приготвен на място от музейни специалисти, опитаха гостите на царевичното парти в Исперих. Празникът беше организиран от местния исторически музей. Нашия качамак се приготви по автентична рецепта от госпожа Тодорка Иванова, която, за съжаление, вече не е сред нас. Приготвя се от царевично брашно, нашия качамак специално. Добавяме сирене, масло и червен пипер. Казва, че е изключително вкусен. Царевичното брашно започва да се разбърква с този орех, който се нарича джурулек, и го приличават на бабата на съвременния миксер. Движенията, които се извършват, са в двете посоки, с двете ръце. След като определена гъстота достигне царевичния гриз, царевичното брашно, прощавайте, започваме да бъркаме с вълнообразно движение с качемилката. Урета, който ви показвам в момента, се нарича качемилка. Той много добре разбърква и разпределя царевичното брашно с водата. И след това използваме трети урет, с който вече изсипваме в подходящи съдове, за да посрещнем нашите гости. Участници и гости имаха възможност да си вкусят и от различните видове сладки и солени госби от царевични продукти. Награди имаше за най-атрактивно, най-автентично и най-вкусно сготвено ястие. Приготвих питка във формата на слънце с шарена сол. Приготвих също мафини с царевица в кошничка. Партито на открито беше кулминацията на панаира на царевицата, който се организира като част от традиционните дни на културно-историческото наследство в Исперих. Всяко едно събитие, проведено в рамките на панаира, ние се стараем да насърчим интереса към традициите и обичаите, да стимулираме желанието за придобиване на нови знания и умения.